Здравейте, до сега бях на среща с счетоводството и кредитния ми консултант във връзка с това как да намаля ДДС-то или по-конкретно дори изобщо и варианти има да не го плащам аз. За какво става въпрос? Става въпрос за така да се каже кредит от държавата за ДДС-то, който е и безлихвен, такива са законите. Как се случват нещата? И ми купувам апартамент с фактура, която всъщност на базата на която няма да дължа за тази сума ДДС. Тоест аз ще си минимизирам ДДС-то по този начин, като го купувам с ипотека. Ипотеката е на фирмата, но минава през физическото лице, т.е. през мене, за да мога да ползвам преференциите, които банките дават за физически лица, тъй като към фирмите ипотечните кредити са доста по-неприятни лихви и така нататък и условия, 10 години е максималния срок и така нататък. Така че за да се възползвам и като физическо лице за условия на банката, кандидатствам, т.е. като съдлъжник съм и по този начин придобивам апартамент, актив, на който имам фактура. След което ще пусна наемател, който наемател, плащайки си наема, ще плаща вече това ДДС, което в годините ще бъде, и ще плаща вноската към банката и ще остават едни пари, които вече аз ще преценя дали да ги харча за себе си или да предсрочно да погася кредита. Ако и на вас ви е интересно как да спестите от ДДС по законен начин и дори евентуално напълно да го елиминирате, свържете се с мен и ще направим една среща. Хубав ден ви желая!